И здравейте, зрители на Vbox и YouTube. Сега съм на креатива. Тук са изпитанията ми. Ето. И така, да играем. Отивам на хом. Сега отивам на спаун. И здравейте, зрители, така че ще ви дам линк в описанието. Всичко ще ви дам, само да не забравя. И ма искате мини-геймс, креатив мини-геймс е натам. Ще превъртам тапатиките. Това е копане. Добре, сега ще видите само как такова, знаете, чакайте. И тук съм. Сега малко ще покопаме, затова превъртявам пъра. Превъртявам. Да знаете, малко превъртявам сега. Няма какво да правим сега. Тук. Само копане. Взема няколко. Е така, още един ред. И сега сигурно ме чуете забавно. Забавено. Да. Така. И тук съм. Нем. Някой сами яд. Пич, мандал. Сега чувам пак да копам. Не знам, що ми лагва. Лагва жестоко. Лагване до безкрайност. Ай, мой. Да се погрижим за това мангал. И манга. Отиде. Така. Мангала отиде. Знам, че ковам с това, ама не ми се купае с друго. Така, сега пак трябва да събера тъпя кабълстон. Ей така. Тук съм. Така, спряхме правенето на това чудо. Сега пак ще превъртя. Докато направя моста. Изчакайте. И тук съм. Знаете, звъни на приятел. Колко е толкова? Ще изчакаме. Врато да дигне. Ало? И здравейте, ето ги Алекс и Тея. И Аледжандро. Да, снимам клип. И в момента пребързан кадър правя. Дано и вие да се чувате. Ако не се чувате, нямам да го трябва, ще си го кача. Не мога.
писна ми. Ами, ами писна ми, писна ми само е така. Ей, правя клип, а они се чуват. Ааа, сега пак трябва да пранув. Не ми опитах се. Ей, да. Каква настройка, като всичко съм направил както трябва, гледал съм от клипове, всичко съм правил и пак не ми става. Ми каква в рабс да взема? Ми каква в рабс да взема? Китайска? Пратих ти вече. Пратил съм ти толкова пъти, пак ще пратя, ако искаш. Добре, после. И това май ще ми бъде за клипа май. Снимам от доста време. И това ще бъде. Чао.